този декември. Те бяха най-добри приятели. Но един от тях обърка всичко. Това е единственият начин да спечелим пари. Това трева ли е? Моля те, не казвай на Селена. И тогава една катастрофа промени живота й. Една година по-късно той получи шанс отново да бъде щастлив. Искаш ли да излезем тази вечер? Става. Но духовете от миналото продължаваха да го преследват. Ало, кой е? Предай на Логан, че Иан се е обаждал. И тогава, когато всичко беше загубено, се появи лъч надежда. Господин Лерман? Да. Имаме колет за вас. И всичко започна от начало. Хей, ти си се върнала. Дали приятелите могат да се окажат предатели? Съжалявам, но той обича нея. Какво означава братската любов? Здравей, братко. Ще убия тази кучка. Успокой се. Любовта може да те накара да поудееш. Откъде имаш тези мои снимки? Да не би да ме следиш? Разбираш ли, Селена? Обичам те. Те отново ще се срещнат, за да разберат, че чувствата не са си отишли. Обичам те. Имаше една година да ми го кажеш. А ревността може да бъде най-голямата ти слабост. Как можа да ми го причиниш, Логан? Мислих, че ме обичаш, а веднага, щом тя се появи, ти хукна след нея. И когато всичко е перфектно и си мислиш, че нищо не може да се обърка, един изстрел променя всичко. Ти никога не ми каза, Логан. Никога не ми каза, че ме обичаш.